кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Изложба на творби, създадени от възпитаниците на Христо Павлов в клуб Еврика на Общински детски комплекс Петрич, ще представи необятността на изобразителното изкуство в края на учебната година. Тази изложба ще бъде открита официално утре, 31 май. Ще бъдат подредени над 120 творби. Експозицията ще има благотворителен характер отново, посочи директорът Станка Иванова. И единствената цел всяка година на тази изложба е била в името на децата да бъдат подпомогнати, талантливите деца, защото първо платната са скъпи, второ пък да не говориме, за да станат красиви творбите, трябва да се работи с скъпи, хубави, качествени бои и четки. И ето това е целта, да бъдат подпомогнати децата и да могат да работят за напред с по-добри бои. А 120 творби са на вниманието на Петричката общественост. Ще чакаме ценители, а и не само ценители, ще чакаме всички хора, които се радват на детския малък художник. И да го насърчат най-вече. Разбира се, това е радостта, защото в крайна сметка децата, като видят, че някой е харесал картинката, те започват от 10 до 20 до 50-60 лева, не са скъпи. Въпросът е, че детето вижда, че труда му е оценен и тогава вече желанието за творчество става още по-голямо. От 18.30 на 31 май започва годишната творческа вечер на Младежки театър Маските. Младежки театър Маските са подготвили няколко пиески за по-малките и по-големите деца. Финала на тази вечер ще бъде с Криворазбраната цивилизация. Разбира се, е елемент от цялата пиеска, но ще бъде весело и забавно и за тези деца. Така че това ни очаква на 31-ви. Къде да поканим на 1 юни децата на община Петрич? Традиционният вече много години парад на приказните герои ще започне от 18.30 часа от сградата на община Петрич и ще продължи до сцената на парка. Всички деца ще могат да си покажат своите невероятни костюми на приказни герои, на героите, които най-много обичат, да се облекат, да заприличат на спайдермени, на кукли феи и така нататък. Безкрайността на приказните герои е голяма, след което на сцената на градския парк ще започне едно невероятно шоу на Националната школа по атрактивни изкуства, която национална школа ще доведе около 30 деца тук, които ще правят цирк в парка. Ще има огромни клоуни, много фокуси, много интересни други атрактивни циркови изпълнения. Разбира се, водещ ще бъде ръководителя на всичките тези възпитаници на националната школа. И другото, което най-важно е, ще има много-много забава в самия парк. Само моите колеги от Общински детски комплекс са подготвили няколко работилнички. Господин Христо Павлов ще рисува със всички желаещи на платно с специални фломастри. За текстил ще бъде платното изрисувано, след това поставено на вниманието на всички жители, които посещават парка и малки деца. Ще имаме работилничка етнографска, където госпожа Ана Гегова, която е ръководител на клуб Еврика, ще предложи много интересни неща. Клуб Родолюбие. Ще има декоративна работилничка за първи път на госпожа Димитрина Георгиева, която води модерните танци, но се е подготвила перфектно за декоративни в ателието за декоративни такива талантливи деца да изработват интересни гривнички. Ще станат свидетели и деца и родители колко интересно сме се подготвили. И другата работилничка, това е, разбира се, театралната работилничка на госпожа Зорка Вълчева, която пък ще прави с децата много интересни малки кукли. Освен това, община Петрич са се подготвили перфектно за този празник, тъй като ще има изключително много сладоледи и други лакомства за децата в самия ден и час на шоуто. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.